Огнян Божилов се превива като куче. Част първа. Да. Фокусираме го. Приближава се с мравчена скорост. Полза тип ситли. Браво, Жилов! Искам много. Пишман бордист. Това е пишман бордист. Който за нищо не става. Ще ви го Сега ще ви покажа лицето му. Абе не клипче, бе, идиот! Направи една снимка, бе! Сега очакваме второто пребиване на Ивката. Да видим на коя част ще падне сега. На дупе или на колене. Има изгледи за на дупе. Дали ще стане на дупе? Не.